Здравейте, здравейте, добре дошли на кафе. Ето това се случва тази сутрин в къщата на Ви Брадър. Вече са се събудили, станали са, поне Жана, която е една от номинираните, заплашена от излизане тази вечер, въпреки че според гласуването във Фейсбук, тя е най-малко заплашена. Жоро Торнев е другия, как е Лили и Миглена. Изглежда спокойно в къщата, поне за сега е така, но до вечера предполагам, че ще врят и кипят страстите там. Ще изчакаме, ще видим малко по-късно в предаването ни с нашите коментатори. Маги Желязкова, Рут Колева, Антон Стефанов. Ще си говорим за номинираните, за последните им дни, часове в къщата. Зайнеп ще бъде заедно с Александър. Знаете, той е последният тръгнал си от къщата. Също част от, ще бъдат също част от нашите коментари. Сега обаче е последният ден от седмицата ни, посветена на иновативните алтернативни методи и системи в образованието. Вижте каква е днешната тема. Тази есен Министерство на образованието и науката официално стартира проекта «Твоят час», чиято цел е да осигури извънкласни дейности за учениците. Чрез тях децата от една страна ще могат да преодолеят затрудненията си по някои предмети, а от друга ще имат възможност да развият своите качества в дадена област, към която имат интерес. Основен стремеж на проекта е учениците, които имат пропуски в изучавания материал, имат ниски оценки или често отсъстват от часовете, да бъдат стимулирани за активно участие в учебния процес за постигане на по-добри резултати. Предвижда се проектът «Твоят час» да достигне до най-малко 320 000 деца от 1 до 12 клас във всичките близо 2500 училища в страната. Дейностите по интереси, които «Твоят час» предвижда, са в областите наука, техника и технологии, здравно образование и здравословен начин на живот, гражданско образование, предприемачество, изкуства, култура, спорт, програмиране и дигитални умения. В часовете по програмиране и дигитални умения децата развиват концентрация, креативност и иновативно мислене, като в същото време повишават и дигиталната си култура, благодарение на различни игри и демонстрации с роботи. Повече ще разберем сега на кафе. При нас вече са представители на една от организациите, чието програми Министерство на образованието е одобрило за включване в твоя част. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Само да кажа сега кой е Ивелина, идва вече при нас. Тя е председателя на Фондация Дигиталните деца, Ивелина Атанасова, Румяна Витньова, която е педагог, ръководител на програмата Digital Kids Club. Ти си и учител на годината 2014 година. Точно. Така че имаме си истински експерти, които ще ни разкажат много за този проект, одобрен от Министерството на образованието, и прекрасни деца си имаме, разбира се, които ще ни покажат, т.е. вие с тях ще ни покажете как забавно могат да се образоват децата. Все още смятате, че основната работа в училището е просто да предостави информация, а не да накара децата ни да мислят. Вашия проект ще го направи? Знам, че от ноември влиза в училищата, но вече сте го тествали лятото. Точно така, да. Основното предизвикателство пред съвременните деца е, че те имат нуждата да пипнат и да преживеят нещата, които учат, така нареченото учене през правене. И за да могат да възприемат информацията, те трябва да бъдат активни участници в учебния процес. Т.е. когато говорим за това да бъдат преодолени техните образователни затруднения, говорим за това как те да бъдат въвлечени и да създават самия образователен продукт, а не както сме свикнали до сега, просто да слушат и да възпроизвеждат това, което им говорят от по-високия подиум. Ние след малко ще демонстрирам. Дай ми някакви примери. Лятото какво правихте? Какви задачи възлагахте на децата? Какво беше това тестване на проекта? Ние всъщност работим в така наречената множествена интелигентност. Това е теория, която Гартнер въвежда преди 20-на години, да, може би. И той счита, че ако се работи паралелно за развиване на всички умения и компетенции на децата, но заедно, като част от голямата картина, не е фрагментирано, както сме свикнали ние в момента с учебните процеси, те възпроизвеждат нещата по-пълноценно. Да, и всъщност аз искам да допълня, че именно иновативното на нашата програма е точно въплащаването в учебния процес на всички тези задачи, които ние успяхме да претворим теорията в активни задачи, които децата да могат да свършват и фактически да тренират всяка една сфера от множествената интелигентност и да създават умения за правенето на различни неща с помощта на нашите дигитални приспособления. Помощници. Добре, да. Те са подредени там, зад дечицата. След малко ще видим доста неща. Да започваме тогава. Ще демонстрираме доста от нещата. Разбрах, че започва с нещо като опознавателна игра. Така точно ли е? Така. Да накараме децата да я направят. Започваме. Да.
сладури май седнали ли трябва? Я чакай да дойдам. Да, седнали. Да гледам. Добре, добре. Те трябва да се чувстват много комфортно. Еми то в час обикновено се въртят на място, кога ще свърши часа. Така ли правите? Да. Позната ми е. Така, да, преди да покажем всичките неща и вие да ги видите, които сме донесли, най-напред да се запознаем. Много кратко ще се запознаем. Искам всеки един от вас, когато си каже името, да ми каже и нещо характерно за него със същата буква от името. Като, например, аз съм Руми и много характерно е, че в повечето време съм радостна. Руми с буквата Р, радостна. Ти как се казваш? Аз съм Мария. И кое е характерно качество за теб? Да се запознаем. Мими. Казват ти Мими. Мими си, добре. Аз ти давам микрофона, за да те чуваме всички. Затова съм тук, моето момиченце. Okay. На мен ми се... Изглеждаш ми много миличка. Миличка, можем ли да, да кажем, че си миличка? Точно това. Добре. Добре, съгласна си. Мими е миличка. Ти как се казваш, котенце? Ели. Ели. Леле. И си много елегантна. Какво си избираш с Е, което да можем да кажем за теб, да те описва? Гала е много добра в измисленето на определение. Искаш ли елегантна? Елегантна. Ели елегантна? Да. Добре, и на мен ми харесва. Я да те видя тебе, принцесо. Ния. Ние няма как да кажем, че е с красиви букли, въпреки че много ми се иска, но с Н трябва да измислим нещо. Нежност? Ми нежност. Ми нежна си. Страхотно. Ето виж, страхотно коса, ние. Да. Ние нежна. Миличка, елегантна, да. Нежна, кавалерите ни. Я да видим сега. Ти си? Стелян. Стелян? Като симпатичен. Хареса ми Стеляне. А ти си? Аз се казвам Марти, но фамилията ми е Атанасов, което значи безсмъртен. Много ми харес. Трябва ли сега да е с неговото е толкова хубаво? Трябва ли да го смърти? Приемаме, приемаме. Безсмъртен. Марти. Добре. Ти? Георги. Ми нищо няма да правиш. Прекрасна ти е фамилията. Георги? Какво да ти измислим, Георги, на теб? Ти си... Имаш ли някакво гениално умение в нещо? Можеш ли да правиш нещо много добре? Готин ми харесва, да. Готин. Георги е готин. Така добре ли са ни нещата? Много добре. И освен, че си казахме имената, запомнихте ли кой как се казва? Я да го проверим сега. Ставаме с една игра, която е освен сега за запознаване и за наблюдателност. Когато кажа старт, започвате да ходите в краткото в стаята на кратко разстояние и се разхождам. Все едно правиме разходка сутрин, така бавно, бавно, бавно. И когато кажа стоп, се групирате по двойки с най-близкия човек до вас. Айде. Започваме. Старт. Разхождате се, разхождате се, разхождате се, разхождате се. Стоп! Готови са двойките. Сега се обръщате с гръбчета едни към други. Така. Така. Много хубаво. Така. И сега... Това беше... Само тя, те да разбира се. Разбира се. Да е по-лесно за камерите. Разбира се. Ето така, просто пак по същия начин, просто малко по-насам. Така. Как се казва момичето за теб? Ели? Точно така, браво на теб. Браво на теб. А спомняш ли си с пола или с панталон? Сигурно съм, че си спомняш. С пла. Браво! Как се казва момичето за теб? Подсказваме малко. Подсказваме малко. Мими. Мими, разбира се. Добре. Аз бях много добре на подсказване в училище. Мими, има ли очила? Царица. Да. Да, добре. Супер. Как се казваше момчето за теб? Беше много симпатичен. Той може би сещаше, че е симпатичен, а не се сещаше за името. И аз не съм много сигурна. Най-беше Стилян, ама не съм много сигурна. Стилян. Стилян ли беше? Наистина си била много добра в подсказванията. Добре. Стилян с риска ли или с блъска? Рис. Браво, Стилян. Браво. Кой е зад гърба ти? Гошо. Браво на теб. А какъв е? С руса коса ли? Или с черна? С
Чер. А не с къстенява. Някакво подобно. Добре, приемаме тъмно-рус. Така. Да. Така, я добре, да видим какво се случва тук. Марти. Браво, Марти, какъв беше? Така. Помниш ли? Безсмъртен. Ме разбира се, че е безсмъртен. Марти, последно, кой е за теб? Ния. Ния, разбира се. Нежната. Е? Нежната с каква коса е? Черва. Ама много специална кадрва коса е. Кадрва. Кадрва. Добре. Супер. Това какво ни помага? Така, това упражнение тренира умението ни за наблюдателност. Ние имаме още активности, с които тренираме. Да, може да седнете. С които тренираме умението за наблюдателност, но това е първата, която пък и помага да се опознае групата и вече да се отпусне, за да може да работим нататък. Супер. Във времето. Ние правим още няколко такива разходки, но сега ще направим само една. И ще продължим. Това е един тест, знам, който и аз искам да направя, защото ми беше много... Аз ще го правя тук, вие си го правете, добре, за да мога вкъщи да го приложа. Така, и сега, когато установим колко е важно умението да наблюдаваме и въобще да сме концентрирани, да виждаме какво се случва около нас, а не живота да ни подминава така, сякаш не живеем в него, отиваме на умението да слушаме. Колко пъти ви се случва родителите да ви кажат къде са ви ушетата или... Забравихте ли си някъде ушетата? Mm. Случвало ли се, Гош? Не. Никога не. А така ти въобще чуваш ли какво ти говоря? Това по-им се е случвало си. Да, аз сутринта го казах. Така. Много така. И сега ще разберем обаче защо се случва това. Заповядай. Пак ще ми изпълните няколко инструкции. Кратки. Не дълго. Кратки, добре, защото искам да успеем всичко да съберем. Не са плашещи. А в програмата има много неща, Ива. Ние сега показваме много малка част от забавни за децата неща, но всъщност... Аз това върху, което искам да обърна внимание, е, че всъщност е много важен учебният процес да бъде забавен за децата. Особено за децата в начален курс, които са тези, с които ние работим. За тях това е една игра и те придобиват нови знания, умения, много неосъзнато, но пък за сметка на това те са много трайни и ценни. Айде сега, какво да правим, Руми? Така, сега искам без да хитрувате, Гала и Тин, без да хитрувате, затваряте си очетата. Сякаш имате превръзка на очите, нищо не виждате. И сега, слушате инструкциите. Ми нямате право да питате нищо. Само отворили сте си добре ушетата и чувате. Така, готова ли? Да. Сгънете листа на две. Без да отваряте очета. Добре. Съвсем малко още. Откъснете долния десен ъгъл. Хубаво, хубаво. Затова действайте по-бързо, да помогна, не стигне времето. Да, ще помогна, за да стане по-бързо. Така. Сгънете листа още на две. Така. Айде, че нямам търпение вече. Откъснете долния ляв ъгъл. И край стига вече да късаме. Толкова е тя, толкова си играта. Така. Сега отворете очи и разгънете листа. Давайте. Майчите. Ние с теб мислим абсолютно по един и същи начин. Гледай, ние сме близначки. Видя ли? Не само вкусите. И ти... Ти почти така също. Така, може би да разгънеш и твоя лист. Да? Всеки различно е направил май нещата. И а ти, как я направи пак тая дупка в средата? Просто не знам. Така. И сега показваме как майките или учителите казват едно нещо и си мислят, че прости ли бяха инструкциите, които ви дадахме.
Ми, простички бяха. Простички бяха. Да, горе-долу. Само за Стилян не бяха прости. А, глупост. Като казваме някакви обикновени прости неща, че всички ни разбират еднакво добре, а и ни разбират както ние мислим. Но фактически с играта показваме, че всеки възприема нещата по различен начин, чува различни неща и разбира различни неща в комуникацията. И най-важното от всичко е да си изградим умение да чуваме събеседника, с който комуникираме, и да си изградим умение наистина да вникваме в смисъла на казаното. Да. И така, сега отиваме... Не, сега отиваме на реклама, но след рекламата отиваме на много интересни неща, защото точно Ива идва ред на дигиталните... Тук не знам какво сте ни донесли, ще ни кажете, но всъщност дигиталните упражнения, които ще правим с децата, там ще ви е много интересно. Е, знаеш ли пък всичко знаеш? Сраро, ти смяташ, че човек като мен ще се довери не на опит, резултати и живот до тук, а на някакви хора, които не са го виждали през целия му живот и от 3 седмици имат за него някакво мнение. Защо правиш глупости? Нео не му показ никой друг, освен за него. Това е възможно. Но няма стратегия в отношение на теб. Не искам въобще да се докосва до този човек повече. Наситено на събитие в къщата на Ви, брадър. След малко ще коментираме това и ще си говорим за това кой ще си тръгне тази вечер. Сега обаче е последният ден от седмицата, която посветихме на иновативните алтернативни методи, форми на образование. И сега си говорим за един проект, одобрен от Министерство на образованието, да влезе в техния пък проект, твоя част. Ива, преди да започнем с дигиталните упражнения, веднага ли всяко дете може да пристъпи към тях? Не. Нужно ли е нещо преди това? Не. Философията на дигиталните деца и на Digital Kids е, че децата трябва да бъдат подготвени за това. Преди да им дадем което и да е дигитално устройство, ние трябва да сме сигурни, че говорим на общ език, че те са наясно с правилата за това как да използват интернет и технологиите, не, че сме ги утвърдили като личности и едва след това можем да ги пуснем в виртуалния свят и да работят с дигиталните устройства. И затова в нашата програма дигиталните умения са част от личностните умения и личностните компетенции, да, но не са точно така. Комплексен да. Проект. Сега обаче ще видим дали ще справят нашите деца все пак с някои неща, които Руми, с какво ще започнем? Ами какво ние, сме избрали? Ние продължаваме всъщност с интерактивен комплект Озмо. Ние го използваме сравнително често в нашата програма. Ива, ела, ти си наясно много с тези неща, ела тук да гледаме. И развиваме различни умения в децата. С тази част анаграма, която сега ще демонстрираме, развиваме умението за концентрация, защото имаме различни активности, свързани с развитието на концентрацията. Добре. И на финната моторика, разбира се. Така, започваме. Има различни фигурки, които наподобяват ето тази елха на различни животни и децата трябва да намерят точното място на фигурката в същия цвят и тя, когато е на точното място, тя се отцветява. Нещо, което е важно да кажем в този момент е, че съвременните деца, които са свикнали да играят така, различни игри, да пробва някой друг. Марти, искаш ли ти? Имат нужда от това да видят Гошо, айде ти сега. Марти, ефекта айде и резултата от своите усилия. Затова за тях подобен тип инструменти са прекрасни, така, защото играта им казва добре се справи и можеш да продължаваш напред. Добре, аз понеже не съм много наясно. Как от масата се отразява от среща на монитора? Как го виждаме това аз нещо? Да как се случва? Айде, безсмъртни, обяснявай. Чакай, нямаш микрофон, не можеш да обясниш ти. Съжалявам. А, ето го, да. Давай. Камерата на таблета обикновено хваща напред. Малко по-надолу трябва да го свалиш. Но това червеното нещо, което е върху таблета, всъщност има стъкълце, което отразява погледът на камерата надолу. И така, виждате какво редиш. Да.
и ти го осветява. Когато си на режим лесно, лесно ти показва какви са цветовете. Да. Селено е... Ти ги ти показва по-черен фон, по-сив. Да, е трудно. Хора много... Черен фон ти показва. Аз това не знам дали мога да го наредя, честно ви казвам. Но пак ти показва кои са цветовете. Това е един от модерните начини и технологиите. И останалите участвайте сега. Не може ли и другите да се научат? Един ли трябва ти? Не, помага, ако нещо виждаш как трябва да стане. Не ти показва, когато сложиш парчето. Много сложно бе, хора. Виж как технологиите могат да бъдат използвани за образование. Струва, че трябва да е тук. Всичко ли разместих? Не можах всичко. Дай микрофон. Наобратно ли е червено? Не те разбрах, технологиите. Технологиите могат да бъдат използвани за подобряване на образователните компетенции на децата, а не просто за игра и за забавление, както сме свикнали да се случва по-често в ежедневието. Стига децата да им бъде дадена възможност за това да ги използват по предназначение. Да. Май го подредихте. Да, и след като минат нашите програми, всъщност те осъзнато търсят технологии за развитие, а не просто само за забавление. Да. Добре, дайте да оставим това, защото има и други неща, които искам да покажа. Добре. На мен ми е много интересно с... Не знам какво сега тръгнахте. Да правите с едни роботчета, имаме... А, рисуване също може. Рисуване имаме, добре. Да. Добре, а може ли да ги разделим? Някой да рисува, ние да покажем роботчетата? Сега само ще започнем рисуването и отиваме на роботите. Добре. И ще оставим един да рисува. Да, добре. Така. Какво е сега? Трябва да... Заповядай. Искаш ли да рисуваш или... Може да си избереш картинка, която... Ние, айде, моето дете. Хайде сега, поради липса на време, избери една по-лесничка. По-лесничка за рисуване и само ще я започнеш. Така. Айде да речем това куче. Даваме ти лист. Марти, какво се настани? Аз мислих, че продължаваме ние след това с друго. Един ще рисува. Така. И сега. Интересното е, че ти не гледаш в листа, а гледаш само в таблет. А! Опитай. А, че интересно това. И какво трябва да повтори? И сега ние имаме изненада за теб. Марти ще те нарисува теб. Марти ще ме нарисува мен? Да. Това ще ми е интересно. О, че хубаво става. То така и аз мога да рисувам. Можеш, да. Да. Не сте ли измислили как да мога и да пея по този начин? Не, но можеш да свириш, ако искаш. Да, чудесно, това ми харесва. Марти, ще ми рисуваш ли? Да. И хайде да те снимаме тогава. Снимаме по-леко някакси да е за рисуване. Ей, готова си и си усмихната. Да. Еми, усмихната. Няма да си много критична после. Няма, въобще да съм критична. Давай. Така, няма да има време да я довършим ние. Добре, това, че е забавно, какво помага на децата? Тук нещо свързано с финната моторика ли е? Какво, ето това, какво, например? Финната моторика, концентрацията им помага, преодоляването на затруднения, защото тя си избра в момента да рисува лисичка, което е относително познато, макар че тя го прави за първи път. Има доста сложни рисунки. Да. И за децата наистина е предизвикателно понякога да изчакат и да го довършат до край. Да. Но в същото време, постепенно и последователно, те развиват умението за концентрация. Една от най-често срещаните забележки, като отидем на родителска среща, особено в начален курс. И не само децата, много често започват ентусиазирано някаква дейност. Нали, това го наблюдавам години наред в училище. И в момента, в който срещнат първата трудност, загубват интерес и се отказват. Разбрах, моля ви, искам робота, така, няма да ни стигне време за него, а той ми е важен. Може ли да спреш? Ще го довършим след ефир. Да. Така, Марти, заповядай и започни да рисуваш гала сега. Айде да те видя, Марти, сега. Много внимавай. Искам да съм по-хубава, по-млада, по-руса и по-не знам какво. Можеш да. Ето ви сега как. Разчитам на Марти. Давам. Така, а ние започваме с роботите. Чудесно. Я виж, Марти, това е много сложно, бе. Ето, пусни музиката. Но то не е един. Да. Еми, Марти, каквото виждаш, виждаш. Ето. Ето. Чудесно. Решаване на проблем упражняваме. Идеално просто. Айде, да. Това е да рисуваш.
С кой ще играете с робота? После така. Ще покажете. Давайте сега деца, другите да дойдат някой при нас, за да видим с робота как се работи. Или и тук. Ня, може така, и тук. На земята. Така, това е нашия робот Даш. Така. Спокойно. Сега ви се радва. Да, сега ви се радва и ви поздравявам. Така, използваме го, когато имаме игри за пространствена. Може ли да ни дадеш препятствието? Така, когато имаме игри за пространствена ориентация. И тогава занятието ни се казва морската битка и затова имаме такъв делфин, защото те са ни тематични обучението, освен защото то е обучение и приключение. И всъщност така? Те са подчинени, освен на развитие на множествената интелигентност и на определена тема, и те се съчетават и тематично занятията, и така, и сега, какво трябва да се направи, да се програмира на таблета така, пътя на... Към делфинчето ли? На Даш. Тоест, ние искаме да заобиколи това морско препятствие. Даш не иска да удари делфина, а искаме да направим така, че да заобиколи препятствието и да остане жив делфин. И програмирането е вие да направите, да измислите на... как точно да начертаете траекторията на... Сега не знам дали се справих. Може. Сега, според мен, ще завия преди делфина, но да видим. Може би аз не разбирам. За да можем да обясним на децата, че в програмирането има причина и следствие и те трябва да развият последователни стъпки от своите неща, започваме с подобен тип упражнения. Добре. За да... Но оплаши се. Да. Оплаши се. Така. Оплаши се и... И сега му давам да го бутне, да. Защото не се справи. Аз явно не се справи. Така, сега... Значи, някой трябва да го програмира по-добре от теб. Сега да видим кой е той. Ти ме рисувай. Чудно така, изглеждам. Прецени, просто прецени къде се намира. Като великолепна. Прецени къде се намира. Ето това му е лицето. Ти за това ли се гириш толкова? И ти ако искаш да стани тук, за да можеш да се ориентираш. Малко. Ай, на мен ми е интересно. Ще ви пазя! А ти много сложна траектория му зададе. Е, да види дали ще може. Сега от тук го пускаш. Виж какви чупки прави. Танцува, докато да. Ходи. Така, можем да му направим. Ако искаме, може да му направим звукове по пътя. Може да го оставим да стои малко, каквото време поискаме. Тук имаме още изненади, може да свири. Да свири? Да, тази част може ли бита? Ето сега, да опитаме. Сега бибитка, прави си каквото си иска. Какво каза? Аз не чух. Говоря. Така, може свистене на гуми да му сложим, ако желаеме. Ау! Страшна работа. Всъщност това са различни сценарии, които децата могат да не, проиграят. Не, Марти, много те моля, искам да покажа как ме нарисува до тук. Само държи да покажа, ето ме. Това е грозно, само да ви предупредя. Така ме вижда Марти, какво искате сега. Не, вярно. Шегувам се, много ми харесва Марти, наистина ме позабавлява. Нищо, нали? И аз си мисля, че... Чакай сега, че го размести. Ама ела да видиш. Саша, може ли да дойдеш до тук, защото така като го показваме едно... Да, това искам да кажа. Така като го показваме едно, а погледни сега като го наместим, аз всъщност съм си съвсем така. Като се замислиш, нали? Това е положението. Да. Добре, ще го така, и сега да видим и ксилофона остана от всичко, което сме приготвили. Да видиш ксилофона? Как свири Даш. Аз ще го донесу. Да видим. Да. Дай да видим, Даш, как ще свири. Той ли ще свири или ти? Ние теб те знаем, че свириш хубаво. И аз не знам. Да, той да свири. Той. Той, добре. Аз мисля, Георги, ти да посвириш. Или пък той. Те ще го програмират. Аз искам да пробвам да го. Да го програмираш? Ми, не знам. Сега ще видим. Само да не е високо. Да го тестваме. Така.
Какво му правиш там? Никой не вижда, но ти си знаеш. Добре. Еми, просто закачих. В момента закачих ксилофон. Добре. И? Какво ще... Ще програмираме сега някаква мелодия, която да може да свири или какво? Да. Забавлявате се с мен, нали как изглеждам? Така. Все по-забавно ами става. Ами ето имаме тук желаещ. Я чакайте което, да чуем сега. Както искаш. Чакайте ние да чуем как свири. А? Нали, който има слух, разбира се. Тя може. Може да направи музика. Тук си слагаш нови пет. Я провери къде какво е. На който цвят искаш да удари ксилофона, на него слагаш точка. Може да продължиш песента на татък. Браво, бе, Ниче. Не се ориентираш много-много, но не звучи зле. Така ми се струва на мен. Да. А, викам да спреш, Марти, вече. Моля те. Все по-ужасяващо изглеждам. Затова да спрем с моя портрет. Саше? Също като истинска. Абсолютно. Така. Аз само да кажа, че той на спокойствие вкъщи успя да се нарисува малко по-добре. Ето е истината. Вече? Страхотни сте. Добре, деца, забавлявайте се. Аз да ви попитам последно вас нещо. На децата наистина им е забавно и може би справо това е един от одобрените проекти за твоя част. Кажете ми, как ще се случва от ноември месец? Ще Министерството изпраща проекта във всяко училище, разработената система, как да се работи или ръководството на училището трябва да го поиска? Всъщност процедурата е, че ръководствата на училищата харесват и избират програма, по която искат да работят в тяхното училище, като обаче децата са дали заявка, какви са техните желания и потребности и след това ръководството търси пък по-алтернативен начин за удовлетворяване на тези потребности. Надяваме се да ни изберат. Ние до сега имаме няколко заявки, които са в страната. Много се радваме, че хората ни харесват. Преди още официалния старт, но ще се стараем много повече да покриваме училища. И аз се надявам да ви има в много училища. Тук показахме, разбира се, съвсем миниатюрни и забавни неща за децата, но като цяло казахме, че трябва да е забавно и повечето неща са забавни, защото така ще научават по-лесно и ще им бъде приятно. Аз за да ни намерят, по-скоро щях да кажа, че е добре да търсят Digital Kids и програмите на Digital Kids, защото иначе би било предизвикателство да успеем да се срещнем с тях. И друго нещо, което исках да кажа, е, че на 15 октомври имаме пето поредно издание на конференцията Digital Kids, на която ще говори малко повече за новите образователни методологии и имаме кръгла маса, която се организира заедно с посолства на Великобритания, САЩ и Франция. Успех, и Българското министерство на образованието. Дано да стигне до повече. Аз също да кажа, децата, че децата са добре дошли, защото ще имаме много по-дълги занимания с децата през целия ден. Успех желая. Много благодарим. Деца, чао, забавлявайте се. Ние продължаваме. Асенце, те даже не ми казват чао, виждаш и те са залегнали ми там. Не ме ми се доигра, като ги гледах ти нали? На работи, да, няма как. Сигурна съм, че ти се доигра, но... Доигра ми се, да. Къде скри Рафи, нали? Е тук малко по-късно трябва да прави прогнози. Да, в гримьорната е, но и двамата сме крайно депресирани, много държа да ти кажа. Изключително ограбена се чувствам, че рубриката ми този път, този петък е само 2 минути. Един анонс, брат, ще кажа и там. Аз също съм много недоволна, но смятам да линчуваме Марга Димитрова след това. Добре, така. Заедно публичен линч, ще има групов. Да. Така да нищо. Другата седмица, един час. Но стискаме си цяла минута. Цяла минута. Боже, всички са си Ох, така, добре, защо? Айде, преди да се... Така, преди да са ме уволнили, нека да кажа анонс. Кажи. За едно събитие в неделя, което всички дами могат да посетят.
Това е една размяна на дрехи, за която сме говорили и друг път. Но да, понеже сутринта, не знам дали слуша Никол, че каза, че става изключително студено другата седмица. От всякъде всички радиа, медии гърмят за това. Та ще ни се наложи да извадим зимните дрехи. Аз лично мисля, това нещо да го направя в неделя. И винаги, когато сменяме гардероба, ни изникват и дрехи, които не носим този сезон. Така че мисля, че тази върти дрешка е наречена този път. Си идва точно на време и точно на място. В неделя е събитието в Бета Хаус от 10 до 17 часа. И може да занесете дрехи, които няма да носите, и да си вземете други. Много държа да кажа, че аз това събитие го харесвам, защото има винаги благотворителна кауза в него. Дрехите, които ще останат, момичетата ще дарят в надфис за направата на реквизити кукли и също на организация Дари Любов, така че ще отидат при хора в неравностойно положение тези дрехи и няма да са върти дрешка ще свърши много работа. Ще свърши работа, определено, да. И още нещо интересно. Нашия колега Гала Сашко, но не Сашко Кадиев, а репортера ни Сашко, държа да отбележа, тръгнал, моля ти се, да отразява някакво светско събитие и да вземат да му обърнат гръб събеседниците. Носят се слухове в телевизията, че той взима интервю на хората и те му обръщат гръб и не знам как им взима интервю. Да, бе, не знам, може би, защото едно взел ли е интервюта, не е ли взел, не знам. Обаче, дай, ако искаш да видим това видео, да разберем аджаба, свършил ли е работа или не е свършил, я Сашко. Хайки му тато търсят контузор! Болница на край света на Христо Бойчев е най-новото попълнение в театралната програма на Малък градски театър зад канала и въпреки, че отдавна се играе на различни сцени в България и Европа, представлението се поставя за пръв път в София едва тази година. Сред актьорите в пиесата блестят имената на Филип Аврамов, Александър Дойнов, Албена Михова и Иван Петрушинов. Едни от тях бяха приветливи, а други ни обърнаха гръб. Интересни неща се случват. Кой искаш ти? Значи, това, което искам да знам е с какво ви провокира вашата роля в това представление. Тук ли се минава за зад канала? Да, тук отзад, задка на Петър. Вие сте артистка, нали? Не, аз съм чистачката на офиса. Да, много ви благодаря. Много ви харесвам. Довиждане. Благодаря, хубав ден. Да се върнем. Боже, всякакви хора начи минават. Добре, и тебе да ти виждам как изглеждаш, че страшно. Не ти трябва да ти кажа. Толкова народ не мога да им запомня. Аз имам две роли да ти кажа. А той дали ме чува? Ти си държиш микрофона на рамото. Чува. А, чува ли? Добре. Ало, да. Както да е, моята роля аз играя баба. Другата ми роля е жена смъртик. Тоест аз така наричам. Мъжа ми. Той е дядото. Сашо Дойнов играе моя дядо. А Филип е мъжът ми във втората част на спектакъла, където играе жената с мутиката. За пръв път, откакто съм артист, играе дядо. Така пише в описа на автора. Дедо. Ми, такъв болен дедо, който е тарикат, крадец, като повечето българи. С какво би провокирал този спектакъл българския зрител? Мисля с проблемите, които са точно на българския зрител, а и на нас. Ние като не сме зрители, а сме артиста. И с чувството за хумор, типично за българина всъщност. Колкото и да е тежка ситуацията, ние имаме чувство за хумор. Може би и за това съществува нещо. Аз в пиеста се казвам контузио церебрис, което означава мозъчно сътресение. По някой път има вторични ефекти на нищо, за слаба памет, загуба на абсолютна памет. Една много интересна тема за мене. Как нищо не помниш, даже не знаеш кой си. Нищо не помниш, значи можеш да бъдеш абсолютно всичко, което си пожелаеш. Пиесата е много сериозна, с много, много хубави изводи. Благодарение на Дино Мустафи, че се изведеха всички неща, но Христо Бойчев ги е написал перфектно. Мисля, че всички ще бъдат много доволни, когато го видят това. Български глумци са се върнали специфично. Българските артисти са една специфична актьорска школа, много близка до моите разбирания за изкуство. Те са истински посветени и емоционални. Това е нещо, което много ценя, а от тази пиеса зрителите ще са едновременно и развеселени, и натъжени. Точно това е най-хубавото на това представление. Това бъде добре. Това е Малък градски театър зад канала, в който поначало хората идват да гледат с удоволствие и да дойдат да си видят любимите артисти и да се видят те в ситуация, в която са си поставени.
зрителите да дойдат. Да свършиш разговора. Ами да. Дай да се видим, айде да свършим. А, Боже! Добре, нека да поканим зрителите на това представление. Да поканим зрителите на 30 за самата премиера. Заповядайте, ние ви чакаме. Дано има още билети или... Сега ще се обадя да проверя. Ето какво хубаво предложение от Сашко за уикенда. Виждаш много поздравление за Сашко, а пък за Сашо Дойнов специални целувки. Много го обичам и така, че стискам палци да мине успешно премиерата и да на всеки спектакъл да е пълен салона. Дано, и аз им го пожелавам. А сега, Гала, ти предлагам да видим как върви заветното гласуване във Фейсбук за Big Brother. Да, и кой ще си тръгне до вечера, я да видим. Да, кой ще си тръгне, защото ето в момента виждаме Миглена Ангелова. Колко има? Колко хиляди? Еми, как да ти кажа? 7600 харесвания. Добре. Това е Торнев. Торнев колко имаше 3000 и... 300. Така. Така, добре. Жана, да. Мисля, че нея се е харесвали най-много. Тя има най-голяма подкрепа от зрителите. 21 000 харесвания, така че със сигурност май тя няма да излезе, да ти кажа. Така че Рафаело до някъде е прав. Лилия с най-малко, така ли? И Лилия, да. Лилия много малко харесвания, така че тя е... 1900 някъде май тя е човека... казва колегите, аз не мога да видя. И аз не мога, защо съм без очила, няма нищо. 1900 е Лилия. Малко тук се обезсмисля, Рафи. Ние по тая логика виждаме, че Лили, въпреки че до довечера не знаем и до вечера какво ще видим за защитниците, този резултат може да се смени. Възможно, ема се съмнявам да ти кажа хората, че ще влязат в последния момент да гласуват толкова много. Защо на лайфовете много се, нали знаеш, там има защитници, виждаме най-интересните видеа, има какво още един вад, които са се случили, сменят поведението си, държат се по друг начин. Да, да, не се знае нищо до последно. Какви чудеса ще видим до вечера, но сега ще коментираме веднага след рекламата, отиди подготви нашия младеж. Много сме депресирани, направо не искам да ти обяснявам. То не са жълт кантарион, пием всякакви панацеи и билки. Да, да си дигнем ендорфина, но много, много депресирано. Много ми е притеснено така. Имам ментоглок Валериана в чантата. Земи, ако искаш му дай под езика малко му служи. Айде, отивай тогава. Веднага след... Спипетчица. Спипетчица, да. Веднага след рекламата с нашите коментатори Маги Желязкова, Антон Степанов, Рут Колева и Зейнеп и Александър. Ще си говорим за това, кой е за номинираните и за това, кой ще си тръгне най-вероятно тази вечер.